една от ръцете на вятъра бе написала: той е там, където утрината омара на яростта пресича вечерните песни на родината. Нежен скитник, голота, дамгосан. Толкова простички причини, всяка следваща дума, за връщането в слънцето да е все по-съкровено и все по-яростно. Атанас Направов. Благодаря за предоставената дума. Добър вечер от мен. За първи път имам отново да чета точно в тази книжарница. Живота ми от 10 години насам тече между Димитровград и София, София и Димитровград. Тъй като в момента ще стигам точно от Димитровград, там символа, доколкото знаете, е Пеньо Пенев. Искам с едно стихотворение посветено на него, което беше свързано с първоучебниците в нашето време на подменени ценности. Да поздравя както всички вас, всички поети тук и моите колеги, разбира се. То се казва Дамгосан. Свой блудница от помияли, пак пребикава твоите кости. Звучене вехто, теми плоски, и ти си аут от буквара. Избухват мините от хули, пияница, развратник, търти, и твоят паметник безсмъртен се срива с гръм на кота 0. Пощада късно е да просиш. Защо е тази злост? Не питай. В държавата на подлеците поетът ражда се Дамгосан. В държавата на клеветата поезията е присъден. Днес като вещица бъдят на българите от сърцата. Минута съвест е излишна. Секунда доблест е опасна. Епохата ни днес прераства в епоха на молци и мишки. И ти, поете, пак си рана, но блед, нагризан, горд, навъсен, гризачите от теб изтръскай и удари по барабана. Дано под тоновете мерзост събудиш на доброто кълна, преди смъртта да ни погълне и племето ни да изчезне.